През IV век районът на Плевен се превръща в ранохристиянски център. В рамките на няколко десетилетия в античния град Сторгозия бива построена християнска базилика, а към нея жилищни сгради и некропол. Останките от крепостта Сторгозия се намират в парк Кайлъка, на около 4 км южно от град Плевен. Изградена е на високо равно плато, на левия бряг на река Тученица, естествено защитена от странните брегове на реката. Античното селище Сторгозия води началото си от римска крайпътна станция на Вия Траяна, свързваща Ескус с Филипопол и намираща се в центъра на съвременния Плевен. По-добрите условия за стопанска дейност привличат заселници от околните малки селища към станцията. В резултат обаче на зачестилите варварски нашествия, римските власти вземат мерки за защита на населението. В резултат на археологически разкопки, тук са открити две крепостни порти, три подсилващи крепостно-защитната линия кули, останки от жилищни постройки и обществен склад за зърнени храни. В източната част на Сторгозия са открити останки от ранно-християнска базилика от 4 век с внушителни размери – 45 метра дължина и 22 метра ширина. По форма тя е трикорабна, триапсидна с голям притвор от запад. Съдейки по открития археологически материал, този храм е бил с богата вътрешна и външна украса. Археологическите находки от Сторгозия и некрополът – керамика, оръжия, монети – свидетелстват, че това укрепено селище е просъществувало до края на 6 век. През средновековието селището продължава да съществува като силна крепост с отлично развити занаяти, търговия, разменни дейности. Местните предания я свързват с последните дни на цар Иван Шишман. Запазени и реставрирани са укрепителната система, раннохристиянската базилика и хореума.